Кажи нещо за Вели. Хайде, пан наш. А? Кажи нещо Лути за Фил. Ми ти, бе! Фило! Я. Де влезе вътре с заровиш гробищата? Певеца! Ай, бе! Захар тръси. Яле, гледайте, ще пие кафе. То бе пълно, аз го разле на половината. Ето, жена му. Голямата рикатка, ама проблем нема в нея. Мъжи е букук, ама айде, нема нищо. Иска нов мъж. Какво? Иска нов мъж. Кой иска нов мъж? Ти? Да. Що? Това е грозно. Фило грозе.